Йо, хора, какво става? Тонката. Добре, ще в новия клип. Днес, ако стоите къде сме, под мостът сме. Защо? Защото искам да покажа как можете да си смените задните дискове на 36-цата без сервис, без някакви супер подходящи инструменти. Така че да започваме. Добре, може да започваме. Какво ще ни трябва? Като за начало инструменти, самите дискове, накладки, гайковерт за гумите или в случай ако нямате, може да ключ за гуми са тая, винтоверт с телена глава или просто телена четка, няма значение, това е просто да изчистите главината, където ляга диска. ВД, в случай, че са ви запекли повдигачите или буталото на апарата, да можете да го смажете. Крик, най-важно да повдигнете колата. За всеки случай цял куфър с инструменти, ако нещо се обърка. И една стойка, в случай ще правим страните една по една, вие можете и двете директно да ги вдигнете. Но аз реших една по една, тъй като безопасността на първо място. Ще поставим колата на тази стойка, гумата отдолу задължително и пак ще седи на крика, но той само ще е спомагателен. Реално колата ще стои на стойката. Така че може да започваме. Първо трябва да повдигнем колата, но ще си разхлабиме гумите всъщност преди да повдигнем колата. В случай, че са много запекли и не можете докато във въздуха. Само се намерим къде ни е помпона за вдигане. Ето ще стане. Така. Сега вече мога да преминем към разхлабването на гумите. Добре, този много запекал, няма да стане. Да, запекли са. Ще ни трябва ключ, но в случая аз нямам, но си имам една дълга трава и хубава тръщотка, която винаги ме спасявала. Не знам защо на моята кола този гайковерт не мога да ги развие, но на други коли ги развива. Защо ли така? Тръбата е за рамо, тъй като, както казах, аз нямам ключ за гуми. Оп, така. Така. И те се вече отхлабени. Сега можем да си вдигнем колата. Гумата още не се отлепила. И вече във въздухът. Тези болта могат да отидат тук за сега. Както казахме, гумата задължително отдолу. И сега стойката. Но да видим първо къде ще я поставим. Не ставаме резервуара. Може би тук на носача. Сега какво ще ни трябва за дискът? Първо трябва да откачиме спирачния апарат, за който ще ни трябва една права отверка. Ламарийка просто. Ако не можете да запомните как седи, просто си я снимайте. Да. Сега отзаде имаме, тук отзаде имаме едни тапички, които пак трябва да се извадят с правата отверка. Ето просто тапичка. Отдолу имаме още една. Само да я напипаме. Не, даже я няма. После си взимаме 7 мм шестограм, който май липсва. Проверявате дали е толкова. И е точно толкова. Да. След което си взимате тръщотката и го мушкате от долната страна и пак по същия начин. Оп. И така знаете, че са разхлабени. Развихме ги
Мамата. Развиете се просто до края, ето така изглежда. С седмичка 6 грамче. Ето ги старите накладки. Били. И има още някакъв животът в тях, ама спрямо новите. Това е чисто нова. Тази е на не знам си колко километра. Просто погледнете разликата в дебелината. Сменяйте си накладките, хора. Ето така изглежда вече разкаченото бутало. Да, апарат. Това си е другият болт. Аз този си го достатъчно тук, за да знам кой е отгоре. Хубавото е, че не са запекли водачите, което е много важно. А всъщност можете да си го подпрете така. Отгоре на шенкела. Та, следващото, което трябва да направим е да свалиме диска. Тъй като той е с торс... не знам си кой. Това ще разберем. Залага на торс 30. Да видим. Не. Добре. Торс 40. Точно той е. Но може и да е запекло болчето, а ние не искаме да му прецакваме главата. Трябва да ни ето така приставка, то става с обикновена десетка. И го набиваме хубаво навътре. Сега ще дали ще се развие. Добре, разви се. Това е много важно. Сега само си го развъртате. По принцип за някои дискове те нямат такова болче и се държат само с супора и когато накладките стискат диска. В случая не е нужно да сваляме супора, тъй като едно е, че самия супор е малък. Диска е изпилен. Ще видим, може би ще се наложи да го сваля за новия диск, но сега за свалянето на този няма нужда още. Ето така се изглежда болчето. По принцип повечето в комплекта дават и ново такова болче, но аз не съм сигурен дали имам. Сега ще я разбера. Категорично не. Що да имаме? Нека използваме дъртото 30 годишно болче. Така. По принцип после като ги сложите трябва да ги напръскате с брейк клинер, но мога да свърши. И само ще ги забърша. Сега на теория трябва да се отхлаби, но това е запекал на змеи. И почваме да блъскаме, да се отпусне. Оп, ето тръгна. Ето така. Добре, де. Ще трябва да сваля супора. Той отзад да се държи на... Сега вече тръгна на ръка. Ето него супорта е вече свален. Като после се чистят ето тези канали, в които лягат накладките. Сваляме си дискът. И лелей. Лелей. Това диск е видел и по-добри дни. Мамата му са. И сега идва ред на винтоверта с стелената глава, която ето тук. И почваме да чистиме. Да падне хубаво цялата ръжда. Това се прави в случай, че от стария диск са останали бокуци, ръжда и така нататък. Ръжда, както виждате, има. И за да може да легне новия диск, да е плътно хубаво заспал. Защото ако има останало нещо и го бута отзад, той има вероятност да се изкриви, тъй като не е легнал хубаво и на една страна, заради бокучето, което го подпира отзад. И може да стърже, да свири, да се чува гаден шум. Чистете си ги. В случая вече е добре. Аз просто искаме тук по самата окръжност да го изчисти още. Мисля, че с тази глава ще е по-трудно, трябва една друга, дето като диск повече. Сега си го издухваме. И вече можем да го напръскаме с медната грес, която е тук.
Не, трябва да приберем буталото също първо. Съжалявам. И за трика, който ви казах, че ще ви покажа. Ще ни трябва ето тази лула. Ако сте гледали TikTok, знаете за кой трик ви говоря. Но ще трябва да сложим супорта за малко всъщност. Добре бе, приятелю! Да, реално трябваше да го направим по-рано, но аз бързах да сваля диска, защото съм глупав. И сега трябва да стане така, като вратичка да се мести, виждате ли? Сега вземате си лулата и я ползвате като лост да натисне... чакайте си седнем. Но е малко запеко, ще трябва да го напръскаме с ВД. Добре, че сме си купили ВД. Малко напръскаме само. Така. И го прибрах. Да се надяваме. Ако не, ще видим после за още. Сега пръскаме по главината с медна грес. Така. И е време за новият ни диск. Секунда само да си свалиме апарата. Така. Гледаме да си пасне на дупките. Връщаме си болчето. Защо на този хубав диск не са ми сложили болче? Трябва с това ръждавото. Стига бе хора, това не е сериозно. Нещо влизаме на криво опет. Бъдете сигурни, че влиза направо. Сега се го притягаме малко. Ничко му трябва на това. Ето така. То само ще спре. Готово. Ето там. Я какво хубаво изглежда. Сега, както казах, можем да изчистиме където лягат накладките с телена четка или пак с тази глава. По принцип хубаво се прави на менгеме, това да си го сложите на менгемето, за да не ви бега. Така, след като вече сте сложили дискът, слагам обратно супорта, защото вече сме изчистили там, където лягат накладките. Прекарваме ги хубаво на ръка. Тук не мога вляза ги коверта, иначе би си изтегнал с него. Гледайте да са хубаво затегнати. И долния вече е стегнат. И сега идва ред на най-хубавото. Накладките. Тази е от предната страна. И стоят така. А отзад е ето тази, която си има ето това, за да влезе в буталото. И стои ето така. Опет, влезе перфектно. И сега можем да си ги монтираме. Добре, сложихме си ги, водачите и всичко. Ако целият апарат е сложен, той някога е бил червен, между другото. Както казах, сега само ще си го позабърша малко, да не е толкова мръсен заради ръцете ми. Слагаме гумата и се връщаме от другата страна. И готово, и другия диск е сменен. Не успяхме да го сменим в същия ден, тъй като болтата много се изядоха на супорта и на диска. И помолих едни приятели, които имат сервиз, да ми ги сменят. За време трябва само да развият болтовете, защото аз нямах екстракторна вложка и да буквално държат болтовете. Развиха ги, сложиха нови болтове, смениха дискът. И общо това е с нови дискове накладки съм отзад. За следващия път ще ви предстои. Но тогава абонирайте се, и чао!